Здравейте, казвам се Атанас и съм собственик на българската стритвер марка Grindout. Искам в това видео да направя едно бързо мнение на работата на Христо и екипа му относно създаването на моя уебсайт за марката ми, който беше създаден точно 4 дена преди да пуснем първата ни колекция в продажба. Ситуацията беше кризисна, бяхме работили с предишен програмист преди това, който ни си беше свършил работата и просто трябваше някой да спаси положението и намерих той някакъв в лицето на Христо и екипа му, които за 4 дена изградиха сайта от нулата до един работещ и функциониращ сайт с всички нужни интеграции и приспособления, за да може да върви работния процес гладко, да се правят поръчки и да получавам всички нужни анализи относно моите клиенти. Като през тези 4 дена тези момчета работиха по 24 часа на ден. Буквално сме си писали до 6-7 сутринта. При всяка моя критика те отреагираха веднага и действаха по сайта, за да го направят така, както ми харесва на мен и така, както аз го виждам. Както и когато виждаха, че нещо може да се направи по по-добър начин или да вградят нещо, което ще ми помогне, за което аз не бях запознат, те го казват, предлагат ти го и разбира се го правим. Което много говори за тях, за това, че мислят де-факто как би се развил твой бизнес и кое би ми било полезно, а не просто да си свършат работата и да ми вземат парите. До тук за сайта, относно това и за поддръжката, същото важи, като отреагират на момента. Когато искаш нещо да се поправи, те веднага го правят. А също така и преди това сме работили по други проекти относно този бранд за създаване на визуализации, с които да се рекламираме в социалните мрежи, които бяха направени по уникален и професионален начин, точно както са в главата ми. И това е другото полезно качество на него и екипа му, че не спират, докато не направят вашата визия реалност, а не тяхната. Това е просто всичко от мен, което мога да кажа. Силно препоръчвам с две ръце да работите с тях. Моето мнение е отлично.